Аз дропнах от училище още 11 клас. Те всъщност много хора не го знаят това. И аз още бях с 10 паунда, с които трябваше да изкарам една седмица. От родозем съм тръгнал, извинявай, и сега изведнъж да правиш 50-160 хиляди. Аз не съм го и вярвал, че е възможно. Дами и господа, днес ще ви запозная с моят гост, който е пример за подражание на много младежи у нас. Едва на 24 годишна възраст прави обороти над 1 милион, а към днешна дата има армия от над 1500 човека, които му гласуват доверие и които той учи как да правят пари онлайн благодарение на неговите знания и умения. Някои го наричат българският Андрю Тейт, дали заради външен вид или бързите коли, но неговото име всъщност е Алекс. Представи се, ако искаш няколко думи ти. Ами аз съм Алекс, на 25 години. Той радо ме представи. То няма на къде по-добре, така че там го оставям. Но да, занимавам се с дигитален маркетинг от повече от 5 години и оперирам в България може би от около 9-10 месеца, като се фокусирам изцяло върху български пазар в момента. Изглежда, че нещата работят, така че... Си доволен от себе си, за сега. За сега, ама има още много. Сега, Алекс, искам да започнем първо от това, когато си бил по-малък, когато си бил на 16, 17, 18, тъй като доста от моята аудитория, предполагам, са на възраст, не предполагам, по статистиките по YouTube виждам, че са на възраст между 18 и 25, въпреки че повечето от тях се пишат, че са пълнолетни, пък те не са. И доста от моята аудитория са млади момчета, които повечето от тях не знаят с какво искат да се занимават, не знаят на къде искат да поемат и какво да правят със своя живот. Искам да ми кажеш, че когато беше на тази възраст между 18 и 20, какво си искал да постигнеш, когато пораснеш голям? Дали си имал някакви цели, амбиции да учиш нещо? Вашите натискали ли са те да учиш нещо? Ами, това е много готин въпрос. Значи, long story short, аз дропнах от училище още 11 клас. Те всъщност много хора не го знаят това нещо, защото просто видях, че няма абсолютно никаква файда да уча. Аз още през това време си изкарвах парите онлайн и ходех просто за присъствие. Нашите ме натискаха, обаче аз си казах, че тя като цяло от майка ми де. Казах, че това е абсолютно useless, изкарвам повече пари от учителката си anyway и просто престанах да хода. Аз тогава си бях купил един мотор и постоянно бях наляво надясно. И 11 клас абсолютно всичко при мен е приключи. Нито съм си завършил средното образование, нито нищо. Реших, че това е моето нещо. Тоест нямаш средно образование към днес днешен? Абсолютно. Аз смятам, това е брутално. Да, цялото това нещо, без да влизам изобщо в детайли, е пълен булшит. Ама всеки си знае, нали? Ако искаш да станеш там някаква по-такава професия, лекар-мекар, feel free. Но при мен идеята беше, аз няма да работя нормална работа. Ама нещата не проработиха точно така. Добре, това, извинявай, ще прекъсвам, бил си на 17 години някъде. Ами толкова, 17. Какво си правил тогава, че си изкарал парите онлайн тогава? Това е било 2, ти си кой набор? 9-8. 9-8. Аз още тогава се занимавах с обработка на видеоматериали, обаче беше чисто като хоби, и беше като фрилансър работех. На този да помогна, да помогна и те хората ми плащаха, обаче отделно работех и дори неща като хамалин, общо дето местехме мебели, бачках като аниматор в Хепи и там пак припечелвах допълнително. Преди 18 още? Да. То беше общо каквото дойде. Строежи, общак, имах по 4-5 работи и си изкарвах така прилични пари, за да си купя разни работи. Това е много хубаво, че го казваш, защото извинявайте, че сложих очилата и този чула, просто сме навън, слънцето пече и ни блести в очите, за да не мижаме постоянно и да не изглеждаме намръщени сме с очила, моля да ни извините. Това е много хубаво, че го казваш за работата. Още преди да станеш на 18 си работил, казваш няколко 4-5 работи. Тук ще ти задам въпроса така. Много хора в днешно време на тази възраст, а и не само на тази възраст, искат да забогатеят бързо, лесно, само от компютъра, без, ако може и без да работиш, да изкарваш пари, да не правиш нищо. Това има ли според теб как да стане или по-скоро тези работи, които си работил като малък, 4-5 работи, работил си хамали, нещо, което почти никой няма да се фани в днешно време да го работи, особено на тази възраст. Това според теб изградило ли е работна етика от теб, която да пренесеш в последствие в другите ти бизнеси, с това, което занимаваш в момента? Абсолютно. На първо място, дали говорим на първата част от въпросите, има ли как да забогатееш без да работиш? Краткият отговор е не, освен, отварям една скоба, ако не хванеш някой тренд в нещо и просто не си хиперагресивен и влезеш all-in. Обаче шанса, нали, тук говорим probability. Но пак там имаш много голям риск, който много хора не са готови да предприемат. Да, имаш и капитали, които се набиват и така нататък. Смисъл, риск-реворда е ужасен. От друга страна, дали бих препоръчал някой да работи 10 работи като хамалин, сервитьор, сетая, каквото и да е нещо. Абсолютно това е, когато видиш как се изкарват 100 лева надник и после като изкараш 100 лева за един час, нали, сравняваш ги и си по-хъмбъл. В смисъл, изграждате хипер много като човек. А днешната младеж, какво се случва, няма да работи за 200 лева надник. Чакай малко, ние сме работили, аз съм работил
на обект за 20 лева, за да чиста боклуци от обектите. И накрая не са ми плащали. Така че... И с реалността в България. Да, наистина това те изгражда като човек, както и спорта, но наистина всеки трябва да мине през гадното, за да оцениш хубавото после. Точно така. Според мен точно защо не са преценя, че духа между предполагам, надявам се да не са чул на микрофон. Повечето младежи, точно които са на 16-17, гледат сега успешните инфлуенсъри в интернет с ламборджинита, с ферарита, от Америка най-вече предимно и си мислят, че това, понеже те самите, тези инфлуенсъри, нали, са на ранна възраст, 20 на години, много от тях, няма да давам примери и имена, повечето от тях ги знаете, това се промотира в социалните мрежи. Според теб социалните мрежи дават ли една фалшива реалност, създават ли фалшива реалност за младежи? Абсолютно. Есенциалната част, която тук се изпуска при всички тези, нали, успешни в кавички инфлуенсъри младежи от щатите, е, че те не идват от супер беден бекграунд. В смисъл, те идват от middle class семейства, дори ако им се чекнат фирмите в US, те генерират милиони. И това да се изместиш като един известен ютубър, Джейк Пол, той се мести в LA и започва YouTube канал. Един наем в LA, нали сещаш, че не е 1000 лева, а говорим за 5 цифра на месечна сума. Така че тия хора идват от middle class семейства и си живеят начин на живот, който за нас тук е high-end. Няма как това да се случи. Така че да се подражава на тия хора и тези хора да смятат, че техния лайфстайл е абсолютно постижим short-term, е пълен булшит. Няма как да се случи това нещо. Особено в условията в България. Особено ако стартираш нещо в България. Няма как да се случи това нещо. Добре, тук искам да кажа две неща. Едното от тях е ти си избрал пак да работиш и да развиваш бизнеса си в България. Защо? В България всичко стана на базик. Общо взето аз бях в чужбина 4 години и там работех. За това ще разкажем, ако искаш да питам след малко. Знам, качвал си снимки в Инстаграм, как си работил в складове. Да, но long story short, в България реших да опитам заради една моя приятелка, на мой приятел Гадже. Тя ми каза, ти що ме опиташ в България? Буквално историята, братко, там започна цялата. Аз си казах, окей, започна да качвам контент в TikTok. В TikTok нещата гръмнаха много агресивно, над 80к последователи за има няма 4 месеца. Това може би когато изгря TikTok, или? Точно. Хванал си тренда, както по-рано каза. Да, хванах тренда. И аз си казах, човек наистина това вече проработя, пък беше на базик като хоби. Оттам започнаха много въпроси и аз отново на базик реших просто да науча хората как да го правят. И деманда го хванах, който беше огромен, аз не успях да смогвам. Си казах, нека направя образователна платформа в България. Нещо, което няма. Да, няма такъв човек, който прави такова нещо в България, с нещата, които правим и ние, с сапорта, който имаме и така нататък. Отново на базик, за 8 месеца изградихме най-успешната обучителна платформа в цяла България. Общо взето. Беше на базик. Добре, това е много хубаво, че го казваш, защото веднага въпросът, който ми хрумва е, казваш, че е било на базик, т.е. има доза късмет огромна. Какво мислиш за късмета? Да. Късмета, това е много готино сега. Да. Точно това си говорих модел с колегите и аз им казах следното. И знаеш, ще прекъсвам, ще ти кажа защо после те питам този въпрос. Да. Вярваш ли в късмета и какво за теб е късмета? Късмета е за мен подготовката с най-добрия тайминг. Това за мен е късмета. Колкото и клиширано звучи, истината е, че 4 години съм се занимавал с разрастване на много големи компании в UK, в US и моя късмет най-накрая дойде, като стартирах нещо свое и реших да бъда хиперагресивен и да съм all-in. Нали, този късмет наистина така ми върза, че няма на къде. Станах успешен и в България. Но да, огромна доза подготовка се иска за този късмет. Но пък не отричаш, че е имал късмет. Абсолютно, няма как. Добре, защо че го задам този въпрос? Онзи ден, тъй като аз съм в как я наричаш, платформа за обучение. Да. Окей, в платформата за обучение аз да кажем, че отговарям за това как да излезе, за частта с фитнес и здраве, нали, накратко казано. На предния лайв едно момче ми зададе въпросът така. Според теб, той каза, че и той се занимава с YouTube. И ме попита, понеже моето трето видео в YouTube, първото ми имаше 200 гледания, разбира се за нов канал, никой не ме знае. Второто ми имаше около 500 гледания, третото ми имаше 100 000. Нали? Огромна разлика. При което имаш, знаеш, 100 000 в YouTube в България е много сериозно нещо. Да. При което той ме пита, според теб това късмет ли е? Това, което ти каза, му го отговорих почти по същия начин. Аз съм бил подготвен много преди да започна моят YouTube канал. Аз буквално може някой да ме сметне за луд, предполагам, не знам дали и ти си така. Когато си сам някъде, говориш ли си сам? Абсолютно, да. Точно. Да си практикуваш начина, по който говориш, начина, по който се изразяваш. Да не казваш да изразяваш по-ясно думите, самите изречения, мисълта ти да тече по-гладко. Точно.
Буквално съм си представил, сигурно съм на подкаст, както в момента, и си говоря с някой. Така че това, което ти каза, подготовката, ако не сте подготвени, дори някой друг, със сигурност ти не си бил първия, който е направил 80 000 последователя в TikTok по това време. Така е, абсолютно имаше доста хора, които си изгряха. Ти се възползвал просто от това, защото си имал бекграунда, нали, на български, предишният опит, Точно. за да го постигнеш. Добре? Да? Абсолютно така е. И тук нещо пак, което супер много се изтърва и всеки си мисли, то просто ти върза. Ами то хубаво ти връзва, но ти ако ти излезе една възможност, сега тук на улицата отпреде. Ти няма да разпознаеш. Повечето хора няма да разпознаят. Ти дори няма да я видиш, ти дори няма да я надушиш, няма да я посетиш. Доколкото хора като тебе и като мене, ние имаме вече нюх за възможности, се оглеждаш и постоянно си на штрек, ти се интересуваш тия работи. Awareness левела, нали, нивото на осъзнатост относно бизнес, възможности е на тотално различно ниво. Както се вижда, има инфлуенсъри в България с по 500 000 души аудитории и не правят абсолютно нищо аудитория, освен да я троват с простотия. Така че аз видях възможност, екзекутирах и нещата се получиха. Въпреки късмета. Добре, супер. Да те върна малко назад, тъй като аз ти казах, че ще влизаме от тема в тема. Се върнем назад, когато си бил, казваш дроп, напускаш училище, отиваш в Англия директно след това. И разкажи малко за тази част в Англия, защото каза, че си бил там 4 години, как реши да заминеш в Англия, защо точно Англия, какво си работил там? Да, значи аз заминах в Англия, защото исках да си купя мотор. Казах на нас, че искам мотор, те ми казаха нямаш книжка, аз казах окей и заминах за Англия да си купя мотор. Това беше цялата история. Да, отидох в Англия за да си купя мотор. Обаче, защото там е по-високо платена ставката на час да, или? Да, просто нямаше как с аниматорство и хамалство в България да изкарам 3000 лева да си купя мотор. 3000 лева? Точно, това беше. Окей. Отидох в Англия, изкарах си парите, работих плана беше да отида за 30 дни. Някой насочи ли те точно в Англия какво да работиш? Okay. Да, той брат ми беше в Англия, работеше пак като склададжия и той ме уреди при него да бачкам. Отидох и плана беше да съм 30 дни там. Всичко е връзки. Да, всичко е връзки, точно така. И извън България. Точно така. Отидох от 30 дни, които бях там, работих 28, имах само 2 почивни дни, по 14 часа с мен и с 20 минути почивка. Всеки, който е бил в чужбина, знае хъсала кафе. Прибрах се, купих си мотор. Обаче после си казах... Той за 28 дена ти успя да изкараш 3000 лева? Да, изкарах точно 3000 лева. Си бил цар. Да, и си купих мотор, представяш си. През това време си платих абсолютно всичко там. Интересната част е, че отидох с 80 паунда, които ми бяха, защото бях продал една каска, която беше подарък. Отидох 80 паунда, 40 паунда дадох за гориво и 30 паунда дадох на момчето, защото си загуби билета на летището. Добре. И аз още бях с 10 паунда, с които трябваше да изкарам една седмица. Нали? Супер. Това пак е друга история, но да, отидох там, поработих, върнах се в България, казах си, че в България просто няма как да се случат нещата, няма как да купя обучение, като изкарвам 1000 лева на месец. А ти там си на договор ли си или как работиш месец, после се прибираш? Изобщо сивия сектор, както сивия дойде. Сектор, окей, да, добре. Както дойде. И там сив сектор, защото хората казват, България, това България, и в чужбина е такова, просто хората, които не са излезли от България, няма как да го знаят. Точно така, да. И прибрах се в България, просто видях, че нещата тук няма да се получат. Не мога да изкарам толкова пари дори с фрилансърството и с всички неща, освен ако не замина в чужбина. И направих абсолютно също. Отново заминах за чужбина. Като тогава работих. След колко време? Това беше една година, около година. Тоест година стоиш тук в България след първия път. Точно така, Какво правиш през тази една година? Ами хамалствам, ходя си по Хепи, аз работех в Хепи като аниматор, карах си мотора като някоя шматка, превивах се с този мотор, опитвах се да изкарам някой друг лев с фрилансърството и това беше. Обзето никакво развитие, имаше един застой. Аз го наричам всъщност регрес, защото ти като не прогресираш, регресираш, няма сила. И дойде и момент, в който ти казах, аз не мога да стоя тук, просто изчезвам натам. Заминах и оттам започна абсолютно всичко. 4 години работех 2 работи, които са официални. Като склададжия в завод за хляб, където ме сложат линия, където ме сложат там отивам, хамали. И втората работа беше като кафеджия, в една будка. Представи си една будка, която е и се прави кафе бързо на една гара. Студ, топло се тая, ти си спържен там. 2 работи, същевременно си градях и агенцията, която всъщност беше креативна агенция, отново за видеообработка. Бачках тия 2 работи, същевременно си градях и креативната агенция, като от всякъде капаха пари, аз успях да спестявам малко част от тези пари, за да ги набиям отново в себе си, защото аз бях отново осъзнат, че аз куцат ми много умения. Нямам характера, който исках да изграда, с качествата, които исках да имам, не бях аз. Да, си на 20? Аз съм на 21, 22, да. И нещата общо взето оттам се задвижиха. Просто работа на едно място, работа на второ място, започна да занимавам с нещо друго, което ти знаеш, което малко пак ще говорим, но същевременно всеки един спестен лев го набивах в себе си. Буквално
Аз мога да ти кажа някои други неща, които бяха за кредитни карти, какво съм правил. В Англия, като ти дадат една кредитна карта, 200 паунда. Подобно ли е като в Америка? Да, Okay. да. Дават ми 200 паунда с тази кредитна карта. И ако аз си плащам вноските на тази кредитна карта всеки месец, виж, трябва да я ползвам, след 3 месеца ще кажа на хората на банката, виж, аз си плащам картата, искам 500 паунда. И те ще ми кажат, тя да видим един чек, ти си плащаш абсолютно всичко, добре, даме ти 500 паунда. И аз направих това нещо с 9 кредитни карти. И изведнъж аз изградих един капитал от 0 паунда до към 8-9 хиляди паунда през кредитни карти. И познах какво направи с тези кредитни карти. Използвах ги, за да купя обучения. Тоест аз използвах чужди пари, за да се образовам. След разбира се, си ползвах работата, която беше 9 to 5 2T, за да мога да си ги изплащам. Аз оттам тръгнах всъщност. Иначе нямаше как. И long story short, това е. По този начин аз успях да се образовам и да набивам пари в себе си. Тоест това, което правиш, което повечето хора ги е страх да направят. Това го казахме, но го повтарям. Ти казахме, че си бил 11 клас, на 17. Толкова. До 20 и... До кога се връщаш тук в България и защо решаваш да се върнеш тук в България? На 20... След тези 4 години. Да, на 22 се връщам в България. Решавам вече да се върна официално в България, защото си бях стъпил краката много сериозно в Англия. И изкарвах достатъчно пари, за да се издържам отново сам. Има предвид, че през това време, което съм там, аз съм сам. Аз съм сам. Напълно ме и аз. В смисъл, няма брат ми се измести с други хора и така нататък, бях си сам. Реших да се върна изцяло в България, самостоятелен отново, защото имах възможност. Смисълността ме, когато си бил там, работиш те работи, защо решаваш да се върнеш в България? Защото си имал достатъчно спестени пари, знания? Да, ами аз тогава прецених, окей, в Англия нямам никакъв социален живот. Не, че съм социален, но там беше по цял ден вкъщи. Там нямам приятели, нямам семейство, нямам абсолютно никой. Не мога да стоя по цял ден вкъщи. И си казах, мотора не мога да си карам, защото нямам и книжка, нали? И си казах, окей, поне да се прибера в България, поне да има малко от малко социален живот. А пък и другото, което е, найема ми супер много се вдигна там и сметнах, че ако плащам 800 паунда наем там за една стая, ми е по-добре да давам 500 паунда в България, за да живея в един апартамент. Много по-добре, по-евтино ме държи. И реших да се прибера в България, имах достатъчно спестени пари, за да преживявам една година. Купих си мотор отново, като се прибрах и това беше. Нямах някакъв по-такъв специален мотив. План, просто, нещо, окей. Да, беше окей, нека се прибера, писна ми от Англия. Това беше. Добре, окей. Тоест виждате, че от 17 до да кажем 22, 5 години, ти си работил хамален, работил си аниматор, какво ли не си работил буквално? Всичко. Това е много хубаво, че го казваш и може би това много си приличам. След малко ще преминем към другото нещо, което сме правили общо. Аз работя, кога ти беше първата работа? Ever? 14 годишен, в Бояна бях хамален, разчиствах такива строителни обекти. Супер. Така, 14 годишен. Там тогава се работил, за да така, че не са ти платили тогава ли? Да, тогава беше 15-20 лева надник. 15-20 лева надник, така. Което за 14 годишен, тогава предполагам, си е окей. Пари, яко са доледи по цял ден. Да. Аз започна да работя на 15. Биеш ме с една година, аз започна да работя като сервитьор. Работил съм от тогава и до сега, какво ли не, както ти казваш. В смисъл, сега съм на 23, това са 8 години. Сега, разбира се, когато ходиш на училище, нали почиваш. Говорим за лятна работа. Спасител, доставчик, пицар, камериер, какво ли не. Хората в днешно време ги е страх, просто, както казахме по-рано, да работят. Така че съвет към тях, може би е, да не търсят лесното и бързото, това, което в момента веднага искат да вземат, а да изградят работна етика, това на всеки го казвам винаги. Работи, няма срамна работа, напротив, работата като такъв хамалин или каквото и да е друго, ще те изгради много повече, отколкото ако стоиш във вас и депресираш, че не можеш да правиш милионите, които правят тия хора в Америка на 17. Това не е реалността, за жалост. Абсолютно. Другото, което казах, че си приличаме, състезавал си се по културизъм. Да. Имали сме общ треньор, Виктор Тасков, поздрави. Да. Защо и как ти хрумва изобщо това нещо и тогава в България ли си или си в Англия? Значи, давам още една стъпка назад. Това си ми е една детска мечта да стъпа на сцена. Просто всяко едно момченце искало да бъде як. Нали? Да. Отидох в Англия вече, когато започнах така да поработвам и да поизкарвам пари. Хем заделях, хем имах парички за коуч, някой, който да ме следи. Защото аз знаеш как съм. Ако някой не ме следи, аз не мога да върша нищо, защото акъл ме е на 15 места. Искаш някой да даваш отчет на някого. Точно. Искам да съм акаунтабъл пред някой, точно така, да дам отчет. И тогава чух за Виктор. Дето казват, if you don't pay, you don't pay attention. Точно така. Абсолютно заговаря. Тогава разбрах за Виктор
и си казах, Викторе, как стоят нещата с коучинга? Той ми обясни. В момента, в който ми каза, това е цената, аз казах, all in съм. Сериозно викам, човек, аз ще ти докажа, че аз съм най-добрият ти ученик. Обещавам ти. Аз много обичам се доказвам пред хората, не пред себе си толкова. И започнахме работа, за 6 месеца ме подготви. Излязох мисля, че направихме 3 или 4 състезания. Ти излезеш там в Англия? Да, излязох в Англия, ако не се лъжа, 2 пъти. Един път в България или 2 пъти в България, не съм сигурен точно колко пъти бяха. Състезавах се, взех 10-то място от 22 души тук в България. 5-то място мисля, че от 14 участника в Англия. Има предвид, че те бяха брутални. Аз създавах 6 месеца подготовка, качил съм 16 кг тогава, с Виктор, ако не се лъжа. И изглеждах сравнително добре, а бях хюк. И това ми беше цялата история с културизма. Приключи. Тоест, твоята идея и цел е била просто да си изпълниш, да си го чекнеш. Точно, това беше на бъкет листа, казах си, искам да изляза на сцена, но има предвид, че Радо, аз бях не all-in, а бях след all-in. Значи аз съм си мерил зърното ориз. И ако имам 1 грам мазнина повече, ще ходя и скачам на въже 10 минути, за да го изгоря. Аз съм ужасно дисциплиниран, както ме наричат колегите, аз съм едно животно и когато ми кажат нещо, аз просто го изпълнявам, като войник. И с Виктор беше по същия начин. Просто той казва това, отивам последното. За теб е закон. Да. И това нещо супер много ме изгради отново като човек. Наистина бих казал, че това беше пивотната точка, в която аз реших да стана от аматьор към професионален атлет дори в бизнеса. Има една такава книга How to Turn Pro, ако не се лъжа, беше. И там точно това се обяснява как да бъдеш, когато си аматьор и имаш резултат, как да станеш професионалист с ужасно добри резултати. И аз направих точно това нещо, обаче в бизнеса си. И реших да съм all-in не само да изглеждам добре, а да бъда all-in с финансите. И там Викторе, мерси брат, до ден днешен му благодаря, че той ме кастраше постоянно и ме държеше хипер акаунтабъл за абсолютно всичко. Оттам пивотирах изцяло към бизнеса. Тоест, виж как се навързват нещата. Работиш. Много работи, по много часове. После се потоварваш на нещо, на което много малко хора биха се подложили. Ти знаеш много добре какви диети са, колко лишения, страдания, накрая за един медал едно браво. Тоест ти не получаваш абсолютно нищо в замяна. Да. Влагаш пари за треньор, влагаш пари за добавки, за храна, за не знам си още какво. Накрая отива и страшно много мъки влагаш в това нещо и време, усилия. Дори ти даже не си взема медал. Повечето хора, нали, казват, за един медал. Но всъщност не е така, а казваш, че е дал много повече от... Разбира се, това е експириенс, опита, който получаваш от цялото това нещо, от цялото това преживяване, да излезеш пред 200 човека гол до кръста, да покажеш за какво си работил последните 6, 8, 12 месеца, стреса, който изпитваш, адреналина, който имаш, да се докажеш на човека, който ти е помогнал да стигнеш тази форма, хей, виж, това го направих не само заради теб, но и заради мен, заради всички. Това е несравнимо. И това тук нещо много хубаво каза. Мъката, през която минаваш. Масово хората не знаят, то дори звучи смешно, това да имаш възможността да хапнеш един донат, обаче да не трябва да го ядеш. Или да искаш да изпиеш една кола, но да не трябва да я пиеш. И да си следваш режима. Или да ти е зле и да отидеш на тренировка, въпреки всичко. Това много малко хора могат да направят в днешно време. Ти виж какви са лигливци абсолютно всички. Точно това е. Точно това е, че това, че ги мързи да работят, работа, то се пренася и в другите сфери от техния живот. Да. Всеки иска бързо, лесно, без усилия, което за днешно време знаем, че поне за сега не можеш да си купиш това как да изглеждаш добре. Тоест, ако не работиш за него, няма как да изглеждаш добре. С парите е малко по-отностен. Може да удариш я лотария, я крипто, я нещо да хванеш, да наследиш пари или така. Има хора, които са богати, а не заслужават са богати. Да, така е. Но с тялото няма как случайно да изглеждаш добре. Така е. Така че аз бих даже апелирал към абсолютно всеки един, който го гледа това нещо, защото твоята аудитория е по-така активна в фитнес средите. Просто хванете се, направете една подготовка, хванете си дори за плажна форма да е, пак е много трудно. Да се хване, да се следва един план. Тренировачен, нутришън и да се следва плътно. Това да минеш през такова нещо, такава психика си. Това те учи на много голяма отдаденост. Абсолютно. В смисъл. Давам ти един пример. Треньора ми казва, значи имаш тези серии, тези повторения, не щеш дигашки. И ми снимаш. И сега брата стои и ме снима, аз как се мъча като животно, разбираш ли. Това нещо го пренасям в бизнеса по абсолютно същия начин. Не ми е приятно да пиша 10 дескрипции днеска за клиенти, обаче аз докато не го направя, аз не ставам от този стол, защото ме гледат 3 души в офиса. Какъв пример ще дам? Така че всичко от спорта аз го пренасям в бизнеса. Интересното е, че всеки един човек, който сме наели, всеки един има някакъв бекграунд, как е бекграунд? История. Някаква история, свързана с спорт. Всеки един е бил състезател в нещо.
Това Така че това пак е част от нашия екип. Ако не си спортувал, нямаш право да си част от нашия екип. Това точно ли аз това обяснявам в тези лайфове, които правя да кажем, че външният вид е важен за абсолютно всяка една сфера от нашия живот. Отиваш на бизнес среща, примерно, искате да работите, Алекс пуска обява за търсите някаква позиция. Отивате на интервю. На интервю, че го питаш ли дали не състезава, но дали спортува. Айде, състезава. Да, питам абсолютно. Какъв ти е бекграунд? Просто го питам. Тоест, един човек, ако изглежда добре пред теб, в очите ти, аз съм друг. Ако дойда на интервю, аз Абсолютно. и някой друг, аз дори да имам по-малко познания, в твоите очи аз ще изглеждам по-начетен. Предполагам. Абсолютно така е. Дори да не е свързано с фитнес. Разбира се, тук не говорим само единствено за фитнес. Може да е един пловец, може да е един шахматист, каквото и да е. Ако ти не си бил пред някакви съдии, ти да им се докажеш, че си работил над себе си, според мен имаш много сериозен проблем. И знаеш къде е проблем, Радко? И това го минах през това нещо преди една седмица. Давах обратна връзка на един от нашите колеги и му казах, това не е окей, това не е окей, това не е окей, това не е окей. Знаеш какво се обърне ми каза? Аз приключвам. Не може да ми говориш по този начин. Приключвам. Това момиче. Приключвам. Тоест напуска. Точно така, напуска. Аз направих грешката, че се отдадох на емоции просто нех, защото помислих, почувствах, че ще е окей. Истината е, че този човек нямаше никакъв спортен бекграунд. Тоест тя не търпи на градивна критика. А атлетите, без значение в какъв спорт, всичките търпиме на тази градивна критика. Тебе треньора, като ти се скара, що си сланял така, бе? Що си правил? Що си уводнил? Ти си длъжен да му обясниш нещо. И да ти се скара, да ти удари един шамар, примерно с борба, ако си нещо. Да, бойни спортове са много добър пример за това. Да, правят нещо. Ти що си го направиш? Това бам един шамар. Не мога да му се изрепчиш. Доколкото тези хора, които не са спортували, те ти отварят уста и като му кажеш, като му креснеш, това не е окей, чакай малко ти кой си, ти да не си ми шеф. Бро. Добре. Супер. Сега искам да те питам, малко минаваме на друга тема. Към момента ти си на 26. 25, да, имаме 2 години разлика. Супер. Тоест, искам да видите и да забележите колко бързо се променя живота ти. От 22, 25, 3 години си прогресирал страшно много. Да. Стигнал ли си там, където искаш? Разбира се, това, че винаги можем да прогресираме, винаги може да искаме още, винаги го има. Според теб това обрича ли ни винаги да сме нещастни? Защото ти си от 22 до 25 има 3 години, през които си постигнал страшно много. Купил си много неща, които преди си искал и не си имал възможност да си купиш. Тези неща, които сега можеш да си ги позволиш, правят ли те щастлив към този момент? Или винаги ще има нещо там, което все няма да имаш? Да. Чувстваш ли щастлив към този момент с това, което си постигнал? В момента даже изобщо не се чувствам щастлив, даже съм хиперстресиран, защото се занимавам с проблеми, с които никога не съм си мислил, че мога да се занимавам. И това всичко идва от работа. Даже да го сложа на по-такова гранулярно ниво, проблемите, които имам в момента аз, не може никой от екипа да се справи с тях, защото никой не е толкова кадърен, никой няма този стрес-толеранс към тези проблеми. А за втория въпрос, дали съм щастлив в момента, не мисля, че съм изобщо гонил някога щастие. Аз съм гонил мир. И то душевен, а не някакъв друг мир. Имал съм на листата да си купя някои неща, които съм искал, купил съм си ги, минал съм през нещата, които съм искал да си купя. Мисля, че съм опитал абсолютно всичко в живота, материално и нематериално. И ако ти кажа, че един път не съм се почувствал истински щастлив, че съм представя, може би няма да ми повярваш. Просто за мен е било, и ще дам пример малко, за мен е било check on the list, move on. Напред. Давам ти пример с първата кола, която си купих, беше BMW 645. Стара кола, която ми беше мечта. 2013, ако влезеш във Facebook акаунта ми, ще видиш написал My Next Car. От 2013, след 9-10 години си купих колата. Представяш ли си? И тогава не съм имал друга кола. 2013-та, тогава тъкмо е излязла. Ами тя е 2007 тая. 2007, окей. Тя е 2007 колата. Добре, била на 5, пак е била нова. Аз съм бил на 15, разбираш ли? И след 9 години съм си купил тази кола. Това е между другото изключително интересно, което кажеш. Так предполагам, че много от нас, от зрителите имам предвид, са интересуват от коли повече, защото са момчета и младежи. Имам аз същата история с моята кола, която не е нещо вау. Audi A3 2008 година, нищо особено, но защо толкова много държа на тази кола и все още страшно много се обичам. Когато бях на 12, както ти когато си бил на 15, абсолютно същата работа, точно след 10 години. Може да случай по-малко. Майка ми, тя имаше стара тази тройка. 96-та година. Това става 2012, когато съм бил на 12. Тя гледаше тази кола, която аз имам в момента и се радваше изключително много. Тя е с 4 врати. Тя е нова. Тя е била 4 годишна също.
много искам с така кола, обаче нали, нямаме възможност. И аз казах, мамо, като стана на 18, като стана на 18 и взема книжка, ще си купя такава кола. Да бе, моето момче, да, живот и здраве, да. Но бачках, както така, 15, 16, 17, 18 летата всичките, по 16 часа, успях да спестя 10 800 лева имах, колата беше 10 500 лева. Сега най-умното нещо ли е? Със сигурност не е, но и до ден днешен, когато седна вътре, нито е нова, нито е обаче удовлетворен. Това, че си поставил нещо за цел и си бачкал много години за да го постигнеш, просто е лично на мен ми доставя удовлетворение. Така е, аз се почувствах по същия начин за 15 минути обаче. Така ли? Но, да, отидох, взех я, докато се прибера до Варна, даже се натоварих, защото беше хипер неудобно. Тя не е много удобна кола. Погледнах я, няма да лъжа. 2 сутрини и се порадвах. Обаче после си казах, сега това е проблем, който имам тук. Проблем е, защото някой може да му ожули, скъпо е да се оправи после. Проблем ако не ще щупи, защото скъпи са части и така нататък. Буквално при мене беше кефа за да служи го 2-3 дни. И след това на тази кола, ако съм навъртял повече от 1000 км, ще е добре. Това ми беше. След това, след тази случка, осъзнах, че всъщност мене материалните неща не могат да ме направят изобщо щастлив. Изобщо не ме правят хепи. Ще ти дам още няколко примера с такива неща. Преместих се в много готин апартамент, под наем, разбира се. Казах си, това е, няма на къде повече. 2 седмици и всичко приключи. Писна ми. Викам, добре, аз преместя в мезонет. Морска гледка, 5-стаен, огромен с джакузито отгоре, тук във Варна. Брутално яко. Отидох отгоре, може би месец, ползва съм джакузито веднъж, след 6-я месец се изнесох, защото ми писна. Просто беше простотия. Сега се местих в едно друго апартаментче по абсолютно същите причини. Пак ми писна. Купих си една кола, втора кола, трета кола. Абсолютно по същия начин се чувствам, бро. Всичко ти омръзва, т.е. Всичко материално ти омръзва. Всичко материално ми омръзва и даже имаш повече и повече стрес, защото това е много по-голяма отговорност. Това, което кажа за стреса, преди малко ми хрумна и хубаво, че го кажеш пак, за да го засегнем и него като тема. Това, което каза, проблемите, които имам аз в момента, цитирам те, никой не може да ми ги реши от хората в екипа. Колкото повече съответно се изграждате и прогресирате в бизнес, в отношенията, в каквото и да е, вие ще имате все повече проблеми. Тоест, на човек, който няма бизнес, който работи нормална работа, него му е супер спокойно. Така е. Тези хора не могат да осъзнаят на какъв стрес и на какви проблеми са подложени хора като теб, хора, които развиват нещо. То е ежедневен стрес да имаш бизнес. Но пък друго, което чух от един много така, няма да го споменавам, влиятелен българин с доста успешни бизнеси, той каза следното. Аз съм благодарен за всеки един проблем, който имам в момента, защото преди 10 години или 5 години ти си се молил да имаш този проблем и да си на това ниво, да имаш този проблем, за да го решиш. Просто самия проблем, това, че имаш самият проблем, произхожда от там, че ти си постигнал това, което искаш. Точно така. Така че ако имате по-големи проблеми, това означава, че сте стигнали по-далеч във вашето пътешествие. Абсолютно. Крайна точка най-вероятно няма. Както разбрахте, с материалните неща е така. Всичко, което си купиш, омръзва. Затова това е много трудно да се научиш, както аз. Не знам дали съм го научил или ми е вродено, или по-скоро нали, с времето съм се нагодил така, но всяко едно нещо, давам за пример колата или апартамента, ако ще е с часовника, обувките, на много си ценя нещата и много си ги... Не ми омръзва толкова бързо. Може би се е до развиване на умения. Защото наистина е много кофти, купуваш си кола, окей, други ден ще искаш да вземеш Lamborghini. Купуваш си Lamborghini, казваш една седмица, един месец и какво? Какво ще си купиш после? Да, знаеш ли как е в момента при мен, братко? Аз не мисля, че Lamborghini ще ми даде нещо повече от това, което ми дава Audi в момента. Не мисля, че ако се преместя в име, ще ми даде нещо повече. Двустайният ми апартамент в момента ми дава легло и топлина, от когато имам нужда. Колата ме кара от точка А до точка Б, от това имам нужда. Така че Lamborghini-то, освен проблеми, и имението, освен проблеми и повече данъци, аз не виждам какво друго мога да ми донесе, честно. Да. Плюс това, давам ти един пример. Аз имах мечта да карам Ферари. Това ми беше мечта. Казах си, аз Ферари ще карам някой ден. Ще ти покажа после клипа. Качих се във Ферарито и почувствах се едно карам една обикновена кола. Единствената разлика, която беше, е, че хората те гледаха. Обаче тогава се притесняваш, брато, защото те страх да не вземе да направиш някаква простотия, да не задереш някой легнал полицай да я стучиш. Разбираш? Така че никаква разлика нямам от това дали съм карал BMW-то, дали карам Audi-то, дали съм живял в мезоне, дали съм живял в едностайка или в моят случай на Люли ние сме били под мостовете, впрочем. Аз изобщо не съм своенос за тези неща, но... Добре, това пък ме навежда на
ме навежда на друг въпрос. Как, щом тези неща не ти доставят удоволствие и щастие, защо правиш всичко, което правиш? Процеса. И аз се спирам да го повтарям. Значи, той самия процес, да решиш един проблем, за мен това много ми харесва. Да си накарам сивото вещество отгоре да почне да работи малко повече и да разбера, окей, сега това е станало така. Защо е станало така? От малка ранна детска възраст майка ми каза, че ти си много любопитно. Това може би ще го... Може, окей. Ти си любопитно. Майка така ми казваше на мене. Аз обичам, когато нещо го видя как е, да си знам въпроса, това са защо е по този начин, как работи това нещо. Да, любопитството при мен е ключово. И аз, когато имам нов проблем, искам да го реша, цял ден ще прекарам там, разбираш ли? Така че мене ауткъма, т.е. крайният резултат, материален, не ме вълнува изобщо. Не ме прави щастлив, не ми прави кеф. Но процесът, докато стигна от точка А проблем до точка Б решение, това е топ. Първото нещо. Второто нещо е прогрес на колеги, студенти, бизнеси, на които помагат и така нататък. Да, това реално показва, че ти си свършил нещо, че това, което правиш, работи. Именно това да докажеш, примерно в твоя случай, както ти си добре изглеждаш като младеж, значи когато фанеш някой пълен и го изцепиш за лятото и видиш твоя продукт, си кажеш, човек, аз знам нещо и съм го изцепил, то човек така и той ме е слушал. Това е уникално. Мен точно ме прави щастлив. Да. Прогрес на материалните неща. Окей. Добре, разбрахме, вече каза какво ти носи успеха. Така е материалните неща, които дали те правиш щастлив, дали не. Много хора си мислят, тук ще отворя на скоба, си мислят точно, че това ще ги направи щастливи. Хубавата кола, аудито, ферарито, мезонета с джакузи. Това като му кажеш някой, той си каже, човек, бих дал всичко, за да живея в този апартамент. И до момента, в който живееш в този апартамент месец, ти омръзна. Ами 6 месеца ползвам джакузито веднъж. В смисъл, ти нямаш време от работа и си казваш сега къде ще хода, защото времето вече става пари, ти мислиш по различен начин. Аз съм се преместил с идеята, ще хода да си кисна газа в джакузито. Аз нямам време, бе, човек. Аз нямам време. Добре, казваш нямам време. Повечето хора искат, това се промотира, нали? Свобода. Прави каквото си поискаш, ходи където си поискаш, държава, имаш цялото време на света и въпреки това да правиш някакви милиони. Това е възможно. Обаче... Не казвам, че не е възможно, но една според мен е много е далеч от реалността. Това нещо. Значи аз знаеш как мисля. Че кажеш работя. Да, аз съм работохолик. Аз обичам да работя, жена ми постоянно ми пили на главата, брат ми пили на главата, майка ми така, почивай, храни се, аз казвам не ще работи. Ами гледай се, братко. Аз съм човек, който не се задоволява с малко. Аз съм постоянно, ако щеш ме нарича ялчен, както прецениш. Окей, приемам, много проблем. Аз когато ударя, да речем, в пари говорим, 5000 на месец. Добре, какво ли стане, ако съм на 10 000? Удрям 10 000. Какво ли стане, ако съм на 15 000? Удрям 15 000. Добре, какво ли стане, примерно, ако съм на 50 000? Удръж 50 000. Аз не спирам да гоня следващия стейдж. И какво се променя? Тикчето на листа. Нищо друго. Мене това ми дава адреналин. Тикчето на листа. Да докажа на себе си, момче, което тръгна от Родопите, извинявай, от село, от Родозем, бе, братле. Разбираш ли, от Родозем. Сигурен съм, че повечето не са го чули. Както и аз не го бях. Да. От Родозем съм тръгнал, извинявай, били сме без ток и сме яли сол с мас и сега изведнъж да правиш 50-160 хиляди. В смисъл, това е unreal. Що пък да му удара 100 на 150? Мене това нещо ми дава удоволствие. Обаче, свободата кога идва? Веднага ти казвам. Ако ти си average бизнесмен и си казваш, моята цел е 10 000 лева на месец или 120 000 лева годишно и спреш да се развиваш и стоиш на това ниво, ти наистина имаш свобода, ти взимаш 2-3 души, делегираш 90%, тебе ти репортват, правиш 1-2 разговора на месец и това е. И имаш наистина свобода. Обаче, когато си аучин, за мен това просто е да си гладен постоянно, ти не спираш. Ти просто, то става, ти се обсебваш от това нещо. Искаш и още, и още. Същото и като с мускулите. Добре, аз съм 80 кила. Мале, ако съм на 90, брат, мале, как ще се изгърма? Айде още малко. Айде още малко. Тягата 200, айде 205, айде 210. И то е същото. Ние сме направени да еволюираме. Да искаме още. Да искаме още. Затова сме тук, да. Точно така. Тоест по-скоро казваш, че е въпрос на избор. Някой, ако иска свобода, възможно е. Ако не искаш да работиш, да се наслаждаваш на живота, когато си на... Няма значение от възрастта, делегираш и някой друг го изпълнява вместо тебе, автоматизираш процесите, оттегляш се, носиш отговорността, разбира се, което няма как да изчезне. Тя винаги ти ще си отговорен ако си собственик. Да. Тук искам само да отворя една скоро така на интересна история. Значи аз се справях доста добре вече като бях тук във Варна. Финансово справях окей. Докато на 11 май, ден преди рождения ми ден, излязох в една компания с хора, които са много напред в играта. Занимават се с най-различни неща,
в най-различни сфери, аз стоях на масата и ако щеш ми варя, така пак правех една стабилна 5-цифрена сума на месец, което мислех, че е много. И си казвах, аз съм милионер, бе, ти от ли си? И сега смятам, милион го деля на 5 цифри на месец и виждам, окей, за 6 години съм станал милионер. Екстра. Братле, хората, човека до мене правеше тези пари на ден, които аз правя на месец. А пък човека от среща правеше тези пари за месеца за ден. А пък човека от среща правеше парите за година за месец. И си към на къла, чакай се малко. Аз не заслужавам да съм на тази маса, бе. Мисъл, аз съм най-голямата мишка на цялата тази маса. Аз не заслужавам. Станах, тръгнах си. Месец и по-късно бях двойно на ревенюто си. Изфуках си всички пари за автомобил. След месец бях 3 пъти на ревенюто си. Идеята тук е, че ти няма как да стоиш на едно ниво. Невъзможно е. В момента, в който почнеш да прогресираш, ти се обграждаш около хора, които са над тебе по един или друг начин и ти искаш да си на тяхното ниво. Разбираш ли? Защото как да изляза с 100 дет прави примерно 100 милиона на година, аз да правя милион. Извинявай, той пича няма да си каже една дума с мене. Дали? Абсолютно, те хората няма общи работи. Мисъл, начина по на който различни нива сте си едно в живота. Ами да. Как да го възприемаш? Абсолютно смисъл. Тези, които правят отново пак финанси, ще говоря за финанси. Хората, които правят малко парички, те много влизат в детайлите. Докато хората, които правят много пари, те са хай левел. Те си казват, това и това. Имаш една минута да ми обясниш целият репорт. Това е. Ами аз за тях, ако правя примерно милион на година, а те правят 10, човек ние нямаме и релевант на различни планети. Добре, обаче няма ли го това винаги? В смисъл, дори този, който прави милион на месец или на ден, абсолютно винаги ще има някой, който прави повече от теб. Абсолютно, именно затова няма в историята един милионер, който да е станал милионер и да прави милион на година. Ти ако им видиш, нали, банковите сметки и така нататък, тези хора дали прогресират по този начин агресивно или така, или са като влак, че те прогресират. В противен случай ти не си хем хепи, хем регресираш. Ти не мога правиш милион 5 години. Да. О, тази година направих милион. По-минут колко направих? Ами пак милион. Това няма как да се случи. Това все едно стоиш на 80 кила цял живот и си казваш, че ето формата ме е топ, аз съм си доволен с това нещо. Няма как ти винаги гониш. Сант тук, 3 санта тук, малко по-голям трапец. Ти прогресираш по някакъв начин. Това според теб не изгражда ли, обаче не води ли по-скоро хората на нашата възраст, 20-те си години и дори по-възрастни, които вече така са се изградили дали кариерно, дали не, не ги ли води това до депресивни състояния? Това да виждат, че... Защото хората сме много... Сравняваме се винаги с този, който има повече от нас. Да. Никога с този, който има по-малко. Разбира се, за да надграждаме и да се подобряваме. Това обаче в един момент осъзнаваш, че няма край. Тоест ти ще сравниш с този, който прави на срещата маса 10 000, 100 000, 1 милион, 2 милиона, 5 милиона, 10 милиона и няма край. И т.е. много хора, особено в днешно време, знаеш, с социалните мрежи и с цялото това ежедневие забързаното, което го имаме, много хора изпадат в депресия. Т.е. те са нещастни. Не защото нещо им липсва, а защото някой друг има нещо, което те нямат. И изпадат в едни... Точната дума е депресия. Да. В депресивни състояния са скочили зверски много в последните години. Да. Ще задам сега един въпрос, може ли? Да, разбира се. Така. Ти когато в момента си на колко килограма стоиш? 90. Подкожни мазнини горе-долу? Имаш представа? 12-13. Така, няма ли ти е мерак да поставиш на цел на 95 кг да си на 8% подкожни мазнини? Да минеш този път. Просто ти е от любопитство. Аз съм бил. Вижте, аз съм бил. Да. Бил съм, това много пак опира до майндсет, до нали, психическа нагласа. Аз съм бил в много по-добра форма, отколкото съм в момента. Но това, т.е. се подразбира, че сега като изглеждам така, винаги ще искам да изглеждам по стария начин. Но мога да заявя, че, напълно откровено, че аз съм доволен с начина, по който изглеждам. За по-скоро, начинът, по който изглеждам, срещу усилията, които влагам. Това може би и с бизнеса може да се приложи там. Може да си доволен с, примерно, правиш 10 000 на месец, но всичко, което ти трябва е един телефонен разговор на месец. Да. Тогава ще е окей, нали? Супер ще. Тъй като аз пътувам много добре, знаеш, нали, пътувам различни държави, различни градове, много ми е трудно да се храня с кутиите, както в подготовка, което преди съм правил, знам преди какво съм давал, какво съм получавал. Тоест, цялата тази отдаденост за 5... Пале, че ми изкара къла. За 5 кг отгоре за една друга веничка не си струва за мен. За мен това в момента, което правя, ям си каквото си поискам, сега после сме на ресторант на вечеря, ще си поръчам каквото ми е вкусно, утре ще имам пак. За мен това е окей. И съм супер доволен от себе си. Но пак опира много до психическата нагласа. Разбирам. Аз как мисля по този... Какво е мнението по този въпрос? Когато имам една цел и после на базата на тази цел имам един план и на базата на този план аз имам дневни действия,
И тези дневни действия, ако трябва да ги правя, аз трябва да ги правя и ще ги правя, аз няма как изобщо да бъда депресиран. Аз се вълнувам, бе, брат. Аз се вълнувам, че всеки ден трябва да свърша точно това, което ми е било на плана и на дневните стъпки, които трябва да направя. Тоест раздробяваш голямата цел на подточки. Защото става достижима. Проблема, виждаш, аз искам да отслабна с 10 кг, ама ти хубаво ще отслабнеш, приятелю. Ма то не мога да отслабнеш с един дефицит. Какъв е този дефицит? Колко стъпки правиш? Колко калории гориш? Каква тренировка? Първо трябва да отидеш до залата. Ако никога не си ходил. Да изградиш навика да ходиш на зала. Именно. Ако искаш да изградиш бизнес, първо, всеки иска бизнес, всеки иска нещо негово, всеки иска да не работи за някой друг. Това също си го бях наумил като въпрос да те попитам. Според теб, може ли всеки човек да стане успешен? Всеки човек говорим. Не. Даже по-така като ще кажа, не. Точно така. Защото аз съм на това мнение, че ако всеки, реално, икономиката нямаше да съществува. Света нямаше да такъв какъвто го познаваме ние. Ако всеки беше успешен, всеки има бизнес, всеки е милионер, никой не работи. Всеки има нещо свое. Нали, според мен, трябва да го имаш малко и много вътре в себе си. Не казвам, че не можеш да го научиш. Но ти от малък си имал нещо, което изключително много хора в днешно време няма. Така е. Така че, според мен лично, не може всеки да стане успешен. Абсолютно съм съгласен на 1 милион процента с тебе. Както не всеки може да бъде як, не всеки може да бъде изцепен, не всеки може да бъде слаб, няма как да се случи. Има си определени хора за тия неща. Не всеки може да бъде милионер, но давам ти екзампъл. Там човек отстрани, той може да не е способен да прави милион на месец. Обаче може да е способен да прави 10 000 на месец. Това пак е успех. Точно това много добре го каза. Аз точно това ще си го мислех и аз, че прогреса, в смисъл това да си по-добър. Винаги има на къде надграждаш. Не говорим да си милионер, говорим ако кариерно, ако работиш на някаква позиция, дай всичко от себе си да се извинеш на следващата позиция. Това е. Абсолютно, да, абсолютно. Но да, краткият отговор е, че няма как всеки да бъде успешен. Това е. Ако почнем влизаме в тази тема, тя е много така детайлна, но общо взето успеха, знаеш аз как го виждам, Радо? Аз го виждам като набор от умения, набор от качества, които трябва да има един характер. Като някоя жена ти каже, това е моят характер. Или ме търпиш или не. Чакай малко сега. Характер е съвкупност от твоите качества. Значи това, че ти имаш проблем примерно с доверието, това не е твой характер, това е просто качество. Не е ли така? Същото е с... Аз не знам как да менажирам хора. Чакай се, това не е твой характер, това не си ти. Това просто е едно пъзелче, една частица от твоя пъзел, нещо куца. Ти трябва да се научиш как да менажираш хора. Това е цялата идея. Обаче, нали, аз пак опирам. Ако не си бил спортист, според мен никой няма да може да успееш в нищо. Бъдете спортисти. Спортувайте, бе, хора. То няма на къде е по-хубаво. Не е задължително, ние много говорихме за фитнес, не е задължително да е фитнес. Пак казах, каквото и да е. Ловец, бойните спортове са изключително хубави. Всеки спорт ти дава, дори на любителско ниво, самата дисциплина да отидеш и да тренираш днес, това, както вече няма да се повтаряме, се пренася в другите аспекти от вашия живот. Добре, ние много хубаво си говорим за успеха. Обаче всеки има собствена дефиниция за успеха. За тебе какво означава успеха и ти чувстваш ли се успешен? Разбрахме, че не ти носиш щастие, материалните неща, но ти чувстваш ли се успешен и можеш ли да се наречеш успешен към този момент? Не се чувствам изобщо успешен, като се сравнявам с другите, защото това е едно болесно състояние, как вече говорихме с тебе. Просто като се сравна с другите хора и си казвам, аз съм направил нищо. С другите хора, които са повече от тебе, т.е. Абсолютно, да. За мен успеха е, буквално ти го казвам, на листа при мен какво пише. Къща на майка ми с 10 милиона лева ликвид, за да може тя да си ги ползва, къща на брат ми, къща на приятелката ми, абсолютно кола за всеки един и да влизат, да речем, 20-30 хиляди лева на всеки един от тези хора месечно от моя бизнес или от каквото и да имам. Това много хубаво, че го казваш. Тоест ти го правиш за другите около тебе. Да, аз нямам абсолютно... Човек, аз горе в офиса. Това е 35 квадрата. Аз съм бил в мезонет за 300 квадрата. С джакузито, нали, отгоре. Мисъл, аз това, което го правя заради процеса и заради другите хора около мене. На мене, дали ще карам Шкода в момента, дали ще живея в едностайка или ще живея в мезонет, ми е абсолютно все тая. Просто като видя, аз обичам да гледам благодарността в очите на хората. Като майка ми каже... Това те зарежда. Като майка ми каже мерси. Майка съм си мечтал, малко сайт тук. Майка съм си мечтал, брато, да я прата някъде на почивка. Майка я пратих днес, лети за Санторини за рождения ден. Тя на 24-ти има рожден ден. Това е мега яко. Майка ще иде до Санторини, после ще ходят в Атина, един хубав трип. С баща ти? С доведени баща, да. Okay, те са разделени. Добре. Тая екскурзия, толкова пари ми струваше, аз никога не съм си представил, че това нещо е възможно.
харча тия пари, да ме гледаш аз на екскурзия, аз съм си във Варна в офиса, който е 28 квадрата горе. Майка, когато ми каже, благодаря ти, обичам те, за мен това е. Като купих кола на брат ми, той ми каза, мерси брат, разрева се, мен това ме направи хепи. Като му купих часовник, виж, пак се говоря за материални неща, но аз давам на хората това, което те искат и са искали или са мечтали. Ти им го осигуряваш. Точно казвам един провайдер. Но да, това е просто мене много ме радва благодарността на другите хора. И тук обратното, добре бе, Алекс. Това, извинявай, ще прекъсвам, това според тебе не е ли, понеже аз съм по същия начин, дали това пък, понеже ти го правиш, за да се почувстваш ти добре, дали пък не идва от егоизъм леко? В смисъл, не от егоизъм, ами това да си направиш готино на себе си. Абсолютно, аз си чеша егото, когато... Чешеш си его, точно така. Абсолютно, 100%. Две да ръце ги вдигам. Да, но пък, в смисъл, чешеш си егото, като правиш добро за другите. Това в никакъв случай не е лошо. Абсолютно, да. Някои хора го правят за себе си и са селфиш за себе си, аз пък го правя за другите. Като това, което съм искал да си купя за мен, съм си го купил, това каквото съм да съм направил за себе си, съм го направил, аз съм си абсолютно окей с нещата. Това, което каза майка ти, че се прати сега на почивка, е много хубаво. Аз това не знам дали съм го споделял, не съм го споделял, но сега ще го научат хората и моите зрители, тъй като нали знаеш, че аз съм известен с Америка. Да. И реших да заведа майка ми на круизен кораб в Америка. Супер. Нещо, което тя никога няма да го направи, ако не съм аз. Абсолютно никога през живота си. А това ще остане спомен, буквално ще го разказва, докато е жива, съм убеден в това. И ще да направи един такъв подарък, с мен ще е, тъй като тя не знае английски, няма да се оправи сама, със сигурност. И реших да направя такъв подарък. Не мога да ти опиша какъв кеф беше, когато, нали, то си иска виза, когато и дадаха виза и вече беше сигурно, че ще заминем. Когато купих билетите за круиза, самолетните билети, това нали, е огромен разход, както ти казваш. Нали, хората могат да се представят колко струва билет, че за двама за круиз, че много неща са. Никога не съм мислил, че тия пари аз ще ги изхарча и колко струва. А съм мислил за това да направя нея щастлива, защото майките на всеки един от нас, ако не са те, ние нямаме ще сме никъде. Тоест, дори да не може да пратите майките си на почивка, тук искам да ви дам, апелирам да отидете да вземете една малка розичка, да подарите на майките си, на бабите си. Няма да повярвате колко много ще ви се зарадват. Ей така, без повод. В смисъл, отидете, купете, мамо, благодаря ти за всичко, което правиш за мен. Не могат, нали, не и кажете, не мога да заведа почивка. Заповядай тази розичка. Мамо, благодаря ти за всичко, обичам. Това го направих веднъж за моята майка. Тя беше в повод, окей, имаше рожден ден, всъщност. На Коледа, тя има рожден ден на 25 декември. Взех един огромен букет, не беше много скъп, но пък беше масивен. От едно цвете. Огромно щастие, тя се разрева за едно цвете. Така е, да. Тоест това, което можем да го обобщим, че това, което правим, това, което правиш ти, това, което правим аз, нали, някои са доста егоистични, го правят само за себе си, някой да ги види с хубавата кола, да ги види, че са еди си къде на някой газарски плаж, на някоя готина почивка, те го правят за себе си. Да. Но според мен точно истинското щастие се крие в това да правиш добро за другите около тебе, за близките ти, разбира се. Както го наричам аз, ние купуваме спомени. А пък това е най-скъпо нещо, което мога да купиш. Много по-скъпо от абсолютно всичко, така че просто е... Тя, жената ми изпрати 15 съобщения, мерси. Нали? Сега ще кажа нещо тук интересно, брато. Една психоложка тук ми беше коментирала под един пост. Бях направил много рилчи и говоря там, че искам да пенсионирам. Тя ми казва, ти по този начин ги усъкътяваш тътата. Искам на къла, жена ти... Тя жената бачкала фантастико на 800 лева самотна майка да отгледа двама сина. И аз не мога да отида да й... Аз не мога да й кажа, майко, ето ти 2000 лева на месец, за да живееш. Прави каквото пожелаеш. Аз искам да се грижа за теб. Представяш до каква степен вече се изкривил света, че не мога да благодариш на родителя си. Има психози, които промиват мозъците на младите и им казват, вашата цел не трябва да бъде да правите вашите щастливи. Представяш се? Не знам откъде произхожда. За каква мръднала... Тя някаква психоложка се оказа там, като я ресърчнах. Нямаш право да казваш на вашите, няма работиш повече, защото им връзваш ръцете. Убиваш техния проект. Какво означава това нещо, човек? Доколкото като дадеш, както казваш, тя една розичка, виждаш, че тя е най-благодарен човек. Абсолютно не е задължително да са материални неща, както ти даде за пример, но те са искали това, ти имаш възможност, даваш им го. Да. Дори да нямате възможност да е нещо материално, пак казвам, малък жест, цвете, каквото и да е, дори на думи да е, аз лично си признавам, че на моята майка скоро много не съм и казал обичам те. Да. Не съм такъв човек. Но ако им го кажете, по такъв начин, без повод, ще ги направите много щастливи. Не става въпрос само за материалните неща. Така е, да. Окей, супер.
разбрахме какво ти дава успеха. Всичките тези неща звучат супер. Да правиш другите щастливи, да си купуваш ти каквото искаш. На 25 години, реално, когато си бил на 17, съм сигурен, че си мечтал за този живот, който имаш в момента. Аз не съм го и вярвал, че е възможно. Не си го вярвал, че е възможно. Да, буквално призмата ми беше 5000 лева на месец и това е край, не искам нищо повече. Ще живея като цар. Не съм вярвал, аз съм знаел, че някъде някога ще правят нещата, които правя в момента, но не съм го вярвал, бро. Просто съм... Не си вярвал, че е възможно. Да, аз знаех, че съм там, но нали, едно е да знаеш и да мечтаеш. Точно това много често го давам за пример и с моите приятели си го говорим. Имаш цел, но не знаеш как ще стигнеш до там. Защото пътищата пред тебе в днешно време са безбройни. Така е. Дропшипинг ли ще е, крипто ли ще е, агенция ли ще е, работа ли ще е, кариера ли ще е, програмиране ли, какво да е. Всеки ти промотира различен начин за правене на пари. Това се съгласяваш с мен. Един ти казва това прави, другия ти казва продавай това, другия ти казва прави така услуга, агенция, крипто, не знам си какво. И хората се объркват. Хората не знаят по кой път да поемат и как да стигнат там, където искат. Така че моят съвет би бил просто да правите това, което най-близко се доближава до вас. Защото ако някой друг ти каже прави го това нещо, сега ако ти каже примерно някаква бизнес идея, която няма абсолютно нищо общо с теб и ти нямаш никакви знания там, ти няма как да го сътвориш това нещо. Да, трябва да го свържеш с някакъв евент от живота си по някакъв начин. Да го свържиш със себе си. Точно така, да го свържеш със себе си. В противен случай ти се обричаш. Това е точно да на един омагьосан кръг, който няма излизане от него. Абсолютно. Същото е много хубав пример тук, бро, аз съм добър по английски. Човек, колкото и да ми наливаш в главата, че Питагоровата теорема или там каквото беше е добре и трябва да учи математика и тия глупости там, човек, аз математиката съм леш. Мога да добре пари, само това беше. Там разбираш. Ти като си добър в нещо и да дойде да ми наливаш в главата нещо друго, няма да стане. Супер. Да, връщам се обратно на това, което исках да кажа преди малко. Разбрахме какво ти дава успеха, а какво ти взима успеха. Както каза, стрес, проблеми, връзките ти искам да ми кажеш с приятели, с приятелка, страдат ли те от това нещо? Каква е цената, която плащаш ти в името на всичко това, което до момента избори, което звучеше страхотно? Другата страна на монетата. Да, този финансов успех, който съм постигнал, ми взе и от трите колони по нещо. Трите колони са health, wealth, relationships. Точно така. В здравеопазване и така нататък тая колона, отслабнах с 15 кг, бях се докарал до 63-4 кг, общо взето бях ходил скелет, аз съм 81. А това е на първо място. Ял съм поведнъж на ден. От нямане на време, от стрес? Точно така. Ти нямаш апетит, няма какво да ядеш. Доколкото като съм се виждал целия на вени, изцепени и така нататък, това супер много те депресира. Нали, не е много cool. Оттам с сърцето имам една камара проблеми, с бъбреците имам една камара проблеми. Всичко това се отключва, особено когато имаш огромни нива на стрес. Общо взето аз бях с холтери, лекарства, сега пак съм на лекарства за сърцето и така нататък. Здравето ти е под всякаква критика. При мен беше леш. Това е първата колона. Сега почваме с втората колона, отношения с хора. 21 години живот в София е така просто изтрих, защото аз си казах, аз съм в София, правя това, което ти си живял тогава в София? Да, аз съм 20 години, съм израснал в София. Как реши да се преместиш във Варна? Ами отново беше заради на Базик. Морето ли? Отново беше на Базик, но отварям една скоба. Казах си, аз ако продължавам да хода по дискотека, ако продължавам да бъда шматка с тия глупаци, с които излизам, че аз на къде съм тръгнал. Аз не мога да гледам натам и същия момент аз да хода натам. Мисля, няма как да се случат нещата. Хрумна ми друг въпрос, но да. Да, така че 21 години относно отношения, приятели и така нататък, аз си казах, събирам си партакещо в един куфар и отивам във Варна. Където не познаваш никой, за да се откъснеш от тази старата среда. Точно, аз никога не съм бил във Варна. Дойдох, взех си апартамент и това беше. Жертвах се абсолютно всички контакти там. Относно майка, баща, с баща ми не говоря изобщо, дори не знам дали е жив, впрочем. Не ме интересува като цяло. Брат ми, всички са блокирани във Фейсбук и в Инстаграм. Не говоря така да не говорех с майка, не говорех с брата, може би едни 8-9 месеца, защото бях фокусиран върху работа. Те знаеш каква е схемата, няма да стане, не се взимай с глупости и намери си работа. Приключих с тях, приключих с лели, приключих с братовчеди, приключих с бащи, приключих с абсолютно всички. Бях сам. Тоест откъснал се от старата си начин на живот. Буквално можем да кажем, че си започнал на ново. Да изградиш новото си аз, новото, буквално ново аз. Точно. Без стари задръжки, приятели, дори Именно. каза и семейството си го отстранил. Така че от такава гледна точка относно приятели, околна среда, всичко жертвах. Абсолютно всичко си пожертвах. А болеше ли те от това? Беше ли ти трудно или не го прие на сърце чак толкова много? Не, беше ми тегаво 2 дена. При мен всичко е всяко чудо за 2 дни.
2 дена ми беше трудно, в съня няма може да изляза с стола на кафе, стана това. И после казах, знаеш какво, човек, то като си сам, то пак е топ, какво ми пука? Пак мога да си пия кафенцето. Това е интересно, защото каза в Англия, когато си бил, че си се прибрал тук, защото си сам. А сега казваш, че да си сам е окей. Да, или шифт... просто си бил в различен период от живота си. Този шифт го направих, когато станах от атлет към про. Този шифт точно тогава се случи, защото аз си казах, виж човек, в смисъл, така ще обясня, околната ми среда в София беше с хора, които имат много големи възможности, а аз нямах възможности, толкова колкото тях. И аз си казах сега, или ще ходя по дискотеки всяка вечер и ще пръскаме пари наляво надясно и аз ще оставам без пари след 1-2 дискотеки, или ще отида във Варна някъде или просто някъде, ще изграда нещо за 6, 8, 12, 24, 60 и кусор месеца и ще отида на тяхното ниво или просто няма да стане. И си казах, аз съм окей да съм си сам. Нямам абсолютно никакъв проблем да съм си сам. Нито изпитвам вина, нито нищо. Окей съм да съм си сам. За капак във Варна, аз бях в Кабако, това е извън Варна, ти знаеш. Там нямаше абсолютно никой. Нито магазин, нито болнично заведение, нито нищо, човек, там нямаше никой. Сам. Това е в колоната на отношенията. В третата колона, което беше за финанси, всичко, което съм имал, отново съм го реинвестирал в себе си. Единственото нещо, което съм си позволял, това е храна, която е есенциална, наем и гориво или таксита. Това е. Аз за друго пари не съм харчил. Даже на фитнес не съм ходил, защото във Варна и фитнес е 150 лева. Добре. Това, което го каза е хубаво. Каза, не ми пука дали съм сам, окей съм да съм сам. Според тебе това важно ли е? Предполагам, че е важно. Но много хора точно от това се страхуват. Да бъдат сами. Да останат сами. Забелязвам го в страшно много хора, тъй като въпреки че това се среща все по-често в днешно време с тези социални мрежи, гейминг средите, нали, се развиват, може да говориш с хората онлайн, хората не излизат, не са социални, напротив, антисоциални са и стоят в тях по цял ден и това допълнително ги депресира, но според теб важно ли е да си самодостатъчен сам за себе си? Знаеш какво смятам, Радко? Смятам, че... Да не ти трябва никой и нищо друго, за да си удовлетворен. Аз смятам, че човек, когато реши да е сам, тогава се е взел в ръце и се е казал, окей, аз ще прогресирам като хората и ще отида на следващото ниво. А когато човек иска да е обграден около хора, аз вярвам, че той не е взел тази задача при сърце, не я взел на сериозно. Защото хората около тебе всички го знаем, и ти го знаеш, и аз го знам, и хората, които гледат, най-вероятно и те го знаят, и искат, нали, тези от вас, които искат да правят нещо. Хората около тебе, вашите приятели, семейство, както ти каза, човек за голяма работа се взел, сега нямаш време, пък ти много важен стана, много често ми се случва, примерно, тъй като имам ангажименти постоянно, някой ми звънне, искам да излезем да пием кафе, да се разходим, брато, не мога днес, заед съм, имам да правя това и това. Ей, ти пък трябва да се резервираме, да спазим час. Да. Човек, така е. Така е. Не виждам нищо лошо в това. Нали, тази среда, която повечето хора са в нея, тя ги дърпа назад. Абсолютно. И много хора биха задали въпроса, добре, аз къде да намеря хора, които биха ме бутали напред? Ето, че има и друг вариант, да останеш сам. Абсолютно. Със себе си. Точно. Тук сега отварям пак една скоба и се върна обратно. Всеки казва, ами ти трябва да си около такива хора. Истината е, че не е точно така. Значи няма как като си... Точно това имах аз пред. Няма как да нямаш нищо и да... Ама искам да излизам с мултимилионерите. Не работи по този начин. В смисъл, ти първо трябва да си изградиш вътрешно, да станеш такъв човек и после отиваш от тези хора. Ти ги привличаш по един или друг начин. Нали, с някакъв статут, дали е делта, дали е каквото и да е, няма значение. Ти ги привличаш. Това е много хубаво, че го казваш, да. Защото точно след като започнах канала ми, то даже дори няма и година, аз го започнах май месец, сега сме март все още. Погледа от другите хора към мен се повиши с 1000%. От тогава съм завързал толкова много контакти с страшно успешни, известни хора, които са милионери. Аз съм много далеч това да бъда милионер. Но факта, че имам някакъв авторитет, заради един канал, заради един клипчет, тая камера и тия два микрофона, аз съм се изградил такова име, хората са ме видели, че съм сериозен, че правя нещо както трябва и те са готови да контактуват с мен, да обменят стойност, както ние сега с теб. Ако не беше този канал, най-вероятно никога нямаше да се завидим и да се запознаем. Така че това нещо буквално промени живота ми, а затова мисля да направя съвсем отделно видео. Така че не е задължително за да дружите с милионери и вие да сте милионер. Точно така. Може да дадете на тези хора друг вид стойност, нещо от себе си, което да сте им полезни по някакъв начин. Не е задължително да сте на тяхното ниво, да сте идентични, за да сте с такива хора. Абсолютно. Допринасяте си просто в различни сфери. Да, аз когато видя, че Радо, аз го знам, това е изцепеното момче, което се занимава с YouTube, има готиния канал, не мога да го питам нещо. Веднага, ти дава стойност, аз искам да консумирам тази стойност, аз мога да дам нещо друго. Обмен.
Така че да, то нали, life is a value exchange, така че не е нужно, Алекс, къде намеря тази среда? Абе, човек, дай малко сам, бе. Какво ще стане? Знаеш какво мисля, братле? Мисля, че когато някой иска да е около хора, за да прогресира нагоре, той трябва да осъзнае... Той иска само да взима, може би. Точно така. И другото, което е, той не ще, ама няма как да го избегне, той ще носи на гърба си една раница с чужди мнения. Колкото и да си казваме, дай да бъдем честни, колкото си казваме, мене ми пука той какво мисли и ми не е така. Значи човек, когато ти напишат 500 пъти, нали, ще намеря, ще пребия, човек по някакъв начин те афектира. Или като напишат 1000 пъти ей филмар, афектира ти. Ние сме хора. Ама аз не чета комент секшена. Стига глупости. Така че защо не изледно отидеш някъде сам, бъди си сам, работи си, никой не те знае какво правиш. Сега ще кажа защо, защото хората ти казах вече, че ги е страх от самотата. Страх е да останат сами със себе си, лично според мен, това, което аз забелязвам. И тук наш къде идват? Проблема, освен че е в тях, в родителите, ама това е тотално различна тема. Това, че си дундурка децата до 25-6 годишна възраст, им дават пари и пък и децата, когато останат без една стотинка, чак да звъна на майка да ми прати някой лев. Стигай човек. Аз съм ял нудли, като бях в София. Имал съм перо и набил съм пари в нещо, изгубил съм ги, ям нудли с сол. Няма какво друго. Няма човек. Тя 2 лева на порция нудли цял ден те държи. А сега какво става? Ами аз нямам пари, че аз звъна на майка ми да питам, мамо, прати 500 лева. Тате прати 500 лева, защото го закъсах. Аз нямам тия опции. Аз ако звъна на майка и каза, майко, дай ми пари, аз съм се провалил. Тя това ти си изградил тези мостове, както се казва. Точно така. Тя това ли изградила жената на 26 години пръч да отида да й кажа, майко, дай ми пари. Смешна работа. Мисля, че покрихме страшно много неща и теми, които касаят както мен, така и теб, така и надявам се и вас, зрителите, които сте останали до тук. Какво би казал като финал, съвет, разбира се, това малко банално, но разбира се, хората ще искат да чуят от теб специално, съвет за дали как да успеят, дали как да намерят това, което искат да правят, тъй като днес, между другото, впаднах на YouTube видео на едно момче, което нямаше много гледане на клипа, но не знам как ми попадна, че е безработен, нали, че не знае на 24 години, което се чуди по кой път да поеме, какво да прави, програмиране ли е, кариера ли е, бизнес ли да е, ако е бизнес, какъв бизнес да е и така нататък. Какъв съвет би дал по-скоро не как да си успешен, а как по-скоро да откриеш себе си? Хрумва ли ти нещо, което би ги посъветвал? Опит. Повторение. Тези две думички. Опит и повторение. Опитвайте нови неща и повтаряй. Трябва да има репетиция. Не може да опиташ едно нещо, да го направиш 5 пъти и кажеш, то не работи. Не работи по този начин света. Не мога да отида да дигна 5 гири в залата и кажа, битва се не ми порасна. Няма как да се случи. Така ще откриеш от какво е твоето нещо. Ако питаш 50 неща, аз ви гарантирам на 100%, че 100% ще намериш нещо. Едно нещо си добър. Няма как. А пък един генерален съвет бих казал, за всеки един, който гледа това нещо, ако убиеш страха, всичко ще бъде лесно. Много по-лесно. Защото хората не правят заради страх. И то страх вече има много клони, но... От провал, може би. Точно така. Страх от това, страх от това. Ти да не ми кажеш филмар, страх от това. Съседа да не ми каже, гледай го този смутаняк. Убийте страха. Страха се убива отново чрез опит, чрез повторение и всичко ще потръгне нагоре. Тоест да опитват различни неща, казваш. Точно така, опитват. Но пък и другото, което е, че трябва да са постоянни в нещо. Както ти каза, не може 5 пъти да дигнеш гирата и да станеш як. Не може да направиш нещо за 5 дена и да очакваш вече да поженеш от него. Точно така. Както аз обичам да давам примера, който най-вероятно също е много банален, като едно дърво, което когато го посадиш, ти трябва да го гледаш, да го поливаш, до момента трябва да изчакаш години наред, за да дойде момента, в който ти ще можеш да откъснеш плода от това дърво. Така е, абсолютно. Както е също и с труда. Ти каза, въпреки че нещата са се развили, да кажем, за 3 години от 29 до 25, ти преди това също си правил страшно много неща, които ти каза вече ме подготвиха за момента, в който късмета ми се усмихна. Абсолютно. Тоест, ако, това е може би най-ценното от целия клип, ако вие сте подготвени и се подготвяте без да взимате нещо в замяна, без да имате възвръщаемост сега на момента. Ти 5 години си бачкал, нали, имал си възвръщаемост под финансова, нали, заплата, но това предполагам не е повечето хора каквото искат те. Ако се отдадеш на нещо, прави го дълъг период от време, без да очакваш да вземеш нещо сега на момента. Може да е след 5, може да е след 10 години. Ти каза страх. Да. Освен страха от провал, според мен хората ги е страх това, че аз ще влагам
1, 2, 3, 4, 5, 10 години в нещо, при което никой не ми гарантира и никой не ми обещава, че то ще е успешно. Ти можеш да влагаш 5 години в бизнес, в кариерно развитие, в каквото и да е, накрая нещата да не се получат. Успеха не е гарантиран за никой. Да, ти правиш стъпките, които трябва, но както ти каза, късмета ми се усмихна, на някой късмета може да не му се усмихне. И това е най-тегалото и най-страшното нещо в целият този процес на развитие, че ти правиш нещо, от което не виждаш ретърн на английски веднага. Просто трябва да изчакате, бъдете търпеливи, научете се да правите нещата без да получите нещо в замяна веднага, сега на момента и бъдете готови да жертвате няколко години от живота си. Както ти каза, аз съм сам, без приятели, в друг град, не познавам никого, трудно ми е, но в даден момент, аз съм на мнение, че ако правиш всичко, което трябва и си готов да жертваш нужното време, не казвам колко е, за някой може да е 1 година, за някой може да са 3 години като тебе, за някой друг може да са 10. Но ако правиш нещата, които трябва 10 години подред, шанса да не стигнеш там, където искаш, го няма. Абсолютно. Хващаш нещо, видеообработка ли ще, дропшипинг ли ще, крипто ли ще, бизнес с чай ли ще, фрешове, каквото и да е. Ти ако станеш най-добрия в това нещо, разбира се, с времето няма да стане от днес за утре и се отдадеш изцяло на това нещо, според мен нещата няма как да не се получат. Абсолютно. То е неизбежно. Точно тази дума заспива. Неизбежно, ако и винаги дам. Виж, Сарадо, защо давам постоянно пример с фитнеса? Все пак аз съм минал през там. Неизбежно, ако отида и коклякам всеки ден с една щанга от 50 кг и да правя по 100 клека, след 5 месеца краката да не ми пораснат или задника да не ми пораснат. Това няма как да се случи. И то също да се приложи в бизнеса, бе. Ако всеки ден примерно, умения, копирайтинг, ако всеки ден пишеш дескрипции и изучаваш как работи човешката психология и защо хората купуват повече червени чашки, а не розови чашки, човек няма как след 5 месеца да не си един добър копирайтер. Няма как да се случи това нещо. Че повторя, единственото нещо, което тук ще добавя е скорост на екзекуция. Защото ти имаш идея, аз имам идея, той има идея и тримата имаме идеи. Ти почваш с темпо 1. Да речем темпо 3 е най-бързото. Аз почвам с темпо 2, другия почва с темпо 3. Ония пич ще опипа 3 пъти по-бързо почвата от нас и ще види, че в това нещо няма пари, няма да върши. Ще опита именно повече повторения прави. Ще направи повече повторения, ще види, че това няма да стане и вече скочи на другата идея. А след 3 месеца това, което сме вложили аз, ти и той е равно. Тоест той екзекутира още по-бързо от нас. Качествено екзекутирал и обаче екзекутира много по-бързо. Какво имаш предвид под това, под скорост на екзекутиране? Ами обем. Давам ти да работиш повече часове, т.е. Точно така. Ако ти работиш 3 часа, ако аз работя 6 часа, обаче ако той работи 12 часа на ден, той ще има 3 пъти по-бърз прогрес от теб и от мен заедно. Така че ако, и нали тук точно това, много ми хареса как го каза. Да работи години. Окей, нека работи години. Както аз съм работил години. Обаче аз сега е моят случай, в който виждам, че това нещо влагам да речем 6 месеца, по 14 часа просто не работи. Или не работи, или не е моето. Кът. Следващото нещо. Колко време каза влагаш? Колко време според теб е нужно да дадеш, тъй като нали, има една такава фраза, не се жени за идеята. Тоест, влагаш в нещо, часове работа, дни, години. Колко е прагът, времевият праг на нещо, което да правиш, преди да видиш, че не става и да се прехвърлиш на следващото? Когато питаш абсолютно всичко от тази идея. Тоест, ти си имал една цел, един план, имал си дневни действия за екзекуция, направил си абсолютно всичко. Аз го наричам input versus output. Всичко, което си искал от теб, си го направил и ако не проработи, но сега тук отваряме една скоба. Ама аз направих абсолютно всичко. Чакай сега. Не си направи абсолютно всичко. Ти може да си мислиш, че си направи абсолютно всичко. Това е като със серия до отказ. Не мога, брат, пари. Не мога. Да, винаги може още малко. Ти винаги имаш поне още 3-4 повторения, мога да направиш. Това е да дадеш всичко от себе си, да стискаш кърпата до край. Така че ако дадеш всичко от себе си на 100% и си екзекутирал плана, и ако не проработи, просто не е за теб. Давам един перфектен пример. Опитах се брат ми да го науча да създава контент, да пише дескрипции и така нататък. Не става. 3 месеца дадохме всичко от себе си, от него и така нататък. Този човек не е креативен. Не е креативен? Не е креативен. И не става. Аз съм креативен човек, аз мога да напиша. Той прави 7 секундно клипче 4 часа. Аз го правя за 15 минути. Така че щипка бързина и качество. Това е. Бързина, качество. Бързина, качество, постоянство. Това е. И направи всичко, което си иска от теб. И ако не проработи, move on. Simple as that. Супер. Ако искаш да добавиш още нещо, можеш да кажеш.
Аз също се получи много интересно, стойностно. Абсолютно. За хората, които са останали до тук, ако са го изгледали целия, са получили страшно много стойност и са разбрали малко за теб, малко за мен. Неща, които аз лично не бях споделил. Ти също предполагам, никъде не си споделя много от тези неща, които сподели сега. Така че, какво може да им кажем? Да оставя долу един коментар, било то въпрос, критика, мнение, каквото и да е. Оставете долу един коментар да направим една готина дискусия. Той ще отговаря, аз ще отговарям. И така ще помогнем на клипа да достигне до повече хора. Абонирайте също за канала. Ще му оставя, разбира се, инстаграмите и социалните мрежи отдолу в описанието, ако искате да го последвате. И ако все още не го следвате, да го направите. Качва всякакви рилчета. Разбрахте, че в TikTok, нали, има много последователи, когато са се развили тези социални мрежи. Просто захванал това, което се е получил, бутал си го, бил си постоянен. И виж, тук слагаме скорост на екзекуция. Точно така казах. Видях възможност, дай бързо. И няма как да не стане. Снимаш на ден по 4 часа, едитваш по 8 часа и това е. Възползваш се от възможността, която виждаш, хващаш, екзекутираш, не се оплакваш, продължаваш напред, следваш нещо. Това, което в началото го казахме, е много хубаво, че колкото повече навлизаш в тези среди, колкото повече опит и колкото по-изграден характер имаш, толкова повече научаваш да виждаш възможностите, които са пред теб. Аз съм убеден на 100%, че в живота на всеки един от вас има възможности, които вие просто не взимате и не предприемате действието. На 100%. В смисъл, аз съм убеден, че в моя живот е имало такива възможности, които аз просто съм ги неглижирал, било то поради недостатъчна компетентност. Давам за пример крипто, биткоин. Когато за първ път чух за това нещо, беше 2017, може би. Аз съм бил на 16 години. Първо, разбрах вече, че съм бачкал някакви сервичорски смисъл услуги, нямал съм някакви, кой знае какви пари, имал съм там 1000, 2000, 3000 спестени лева. Но, да кажем, че се бях информирал на тая тема. И си бях казал, окей, това е супер добра, това е уникално. Не биткоина, етериума тогава го гледах, беше $300. Бях инвестирал 3000 лева в етериум, примерно давам, за абсолютен пример. Ами, ови не съм го направил, инвестирал там 100 или 200 лева, колко си казах, дори да стане нещо, все тая. Така че, ако не сте достатъчно образовани и подготвени, дори да ви се отдаде такава възможност, тя да се появи във вашия живот, вие няма да можете да се възползвате от нея. Така е, да. Така е. Така че, ако не си преминал през всички тези 5 години и повече, през които ти си бачкал, трупал си опит, знания, нищо не си получава в замяна, изграждаш, да кажем, TikTok, окей, аз съм известен, хората ме знаят, супер. Аз съм една шматка, която има една аудитория, не знае какво да прави тази аудитория и говори за връзки. Да. Това ще да съм. Хрумва ми интересен последен въпрос за финал. Според тебе, ти как се определяш? Като екстроверт или интроверт? Аз съм интроверт, защото правя всичко наопаки. Аз не обичам да следвам много какво ми казват хората. Разбира се, ако имам план, го следвам. Знаеш твоето. Аз се знам моето. В смисъл, ти ми казваш прави това, аз ще кажа, аз ще го правя, ама чакай да си сложа нещо от мене си. Имам много силна интуиция, което не знам дали пак е от опита или просто е вътре в себе си. А според тебе това да си арогантен, с по-арогантен визирам, нали, самочувствие, нещо хубаво ли е или нещо лошо? Хубаво ли е според тебе да имаш самочувствие и да си арогантен към хората около теб? Значи то да си арогантен, Ей, приятел, ела да участваш ти. Как мина и замина, въобще не го интересува. Ей! Въобще не. За пръв път виждам код, която не се обръща на пс. Въобще не ме интересува, да. Да си арогантен. Аз мисля, че, не знаеш какво, не мисля, аз вярвам, че е окей да си арогантен, ако си го заслужил и си постигнал нещо. Окей. Но не с всички. Бъди арогантен с хората, които са арогантни към тебе. Обаче да имаш самочувствие, при положение, че си минал през толкова много неща и си минал през зада, за да в момента да си позволиш всичко това, много ясно, че ще имам самочувствие. Както ти каза, перфектен пример. Алекс, айде да ходим пием по едно кафе. Някой от стария ми клас. Брат, няма как, в смисъл, няма време и така нататък. Типа за кой се вземе? Ма чакай малко, бе, човек. Аз съм си го заслужил, това нещо е, приятелю. Ева ме вземеш с колата, ма чакай малко, ти кой беше? Аз като ти казах, айде да правим това нещо, айде да набием тия пари, ти какво ми каза? Не, брат, не ми занимава с глупости, аз ходим с котека. Окей, кул. Сега му обвинявай, че аз имам самочувствие. Хендшейк. Нали? Хендшейк. Имайте самочувствие, обаче трябва да има покритие това нещо. И то не говорим за някакво супер, нали, виж, аз кой съм. Това според мен дори не е самочувствие, някой се обажи, че си зае. Ти просто не можеш. Абсолютно. Ма те хората не го разбират, бе. Те хората си мислят, че Алекс от 5-ти клас, шматката, е абсолютно същия, не е мръднал колата, като Алекс на 25 години. Много обичам, когато мои стари приятели от тогава ми дават сега
примери с какво аз съм направил в 5-ти клас. Му казвам, човече, това е било преди 10... Ти не помниш ли в 5-ти клас, като направи си какво? Да. Ма чакай бе, човек, това е било преди 10 години. Ти ако си същия като преди 10 години, аз... Какво правиш с живота си? Знаеш как си филтрирам вече хората около мен? Ако се видиме с тебе и не говориме за бъдеще, аз си казвам, брат, помниш ли? Чао, брат. Да, окей. Мисля, че това беше много добър завършек на клипа и също изключително много ти благодаря за това участие. Надявам се всеки един от вас да вземе поне частица малко за самите вас. Тоест, нещата, които говорихме, бяха генерално за всички, но съм убеден, че всеки един от вас може да вземе нещо малко, нещо, което може да вземе и да имплементира в своя живот, било то бизнес, взаимоотношения с приятели, приятелка, фитнес, спорт, каквото и да е. Благодарим отново на Алекс. Изключително много ти благодаря. Надявам се да се е харесало на хората. Пак казвам, абонирайте се, последвайте Алекс и ви благодаря отново изключително много за отделеното време, че сте стояли и сте ни слушали час и нещо. Благодаря ви отново за отделеното време и до следващия път. Чао.